Чудили сте се някога каква е разликата между мечи и бичи пазар? В това видео ще разгледаме точно това, за да може да разберете какво се случва на пазарите днес. Първо нека да разгледаме какво представлява мечи и бичи пазар. Термините бик и мечка често се използват, за да опишат как се справят фондовите пазари, независимо дали се обезценяват или повишават стойността им. Казано по-просто, мечия пазар е такъв, когато е в спад и се счита за истински мечи пазар, когато е паднал с 20% или повече от последните върхове. На мечи пазар цените на акциите непрекъснато падат. Това води до тази тенденция, в която инвеститорите вярват, че ще продължи. Тази вяра от своя страна образува нисходяща спирала. По време на мечи пазар икономиката се забавя и безработицата се повишава, тъй като компаниите може да започнат да съкращават работници. За разлика от това, бичия пазар може да се класифицира като устойчиво увеличение на цените в рамките на фондовия пазар, което може да се забележи в покачващите се цени на акциите на компаниите. В такива моменти инвеститорите често вярват, че възходящият тренд ще продължи в дългосрочен план. При този сценарий икономиката на страната обикновено е силна и нивата на заетост са високи. Откъде идват термините мечи и бичи пазар? Използването на бик и мечка идва от начина, по който тези животни атакуват. Мечката прокарва лапите си надолу, докато бикът вдига рогата си във въздуха. Тези действия са метафори за движението на пазара. Ако тенденцията е нисходяща, това е мечи пазар. А пък ако тенденцията е възходяща, това е бичи пазар. Въпреки че мечи и бичия пазар се определят от посоката на фондовия пазар, има много повече неща, които трябва да имате предвид. Първият е търсенето и предлагането на ценни книжа. Ценните книжа са неща, които може да се търгуват и договарят. Те също така имат някаква финансова стойност, обикновено под формата на акции и облигации. На мечи пазар повечето хора искат да продадат своите ценни книжа, отколкото да ги купят. Търсенето е значително по-ниско от предлагането и в резултат на това цените на акциите падат. На бичи пазар е точно обратното. Има силно търсене и слабо предлагане на ценни книжа. С други думи, много инвеститори желаят да закупят ценни книжа, но малцина са склонни да ги продадат. В резултат на това цените на акциите ще се покачват, тъй като инвеститорите се конкурират за получаване на наличност на собствен капитал. Голяма част от това как пазарът се вдига и пада се влияе от начина, по който хората и инвеститорите възприемат и реагират на пазара, наричан още психология на инвеститора. С други думи, представянето на фондовия пазар и психологията на инвеститора са много зависими едни от други. По време на мечия пазар, настроението на пазара е отрицателно и инвеститорите губят доверие, докато преместват парите си от акции в ценни книжа с фиксиран доход. Тъй като те държат парите си извън пазара, това води до спад на цените на фондовия пазар. На бичи пазар, настроението на пазара е положително и инвеститорите печелят увереност. Инвеститорите са склонни да вложат парите си на пазара, надявайки се, че ще могат да реализират печалба, докато цените се повишават. Промяната в икономическата активност и фирмите, чието акции се търгуват на борсите, са участници в по-добрата икономика. Фондовия пазар и икономиката са тясно свързани. Мечия пазар се свързва с слаба икономика. Повечето фирми не са в състояние да регистрират огромни печалби, защото потребителите не харчат достатъчно. Този спад в печалбите пряко засяга начина, по който пазарът оценява акциите. При бичи пазар се случва обратното. Икономиката обикновено е по-силна и хората имат повече пари за харчене и са готови да ги похарчат. Бизнесът ще отчете по-големи печалби и стойността на акциите ще се увеличи. Какво трябва да правите на мечи пазар? На мечи пазар шансът да загубите пари е по-голям, тъй като цените на акциите непрекъснато губят своята стойност и краят на мечия пазар често не се вижда. Дори ако решите да инвестирате с надеждата за печалба, има вероятност да понесете загуби, преди да настъпи някакъв обрат.
този начин по-голямата част от доходността може да се реализира в къси продажби или по-безопасни инвестиции, като ценни книжа с фиксиран доход. Инвеститорът може да се обърне към ценни книжа с фиксиран доход, чието представяне е минимално повлияно от променяща се тенденция на пазара. Следователно, защитените акции е по-вероятно да бъдат стабилни, независимо как се развива пазарът. Това са индустрии като комунални услуги, които често са собственост на правителството. Те са стоки от първа необходимост, които хората купуват независимо от икономическите условия. Какво трябва да правите на бича пазар? На бича пазар идеалното нещо, което инвеститорът трябва да направи, е да се възползва от покачващите се цени, като купува акции в началото на тренда, ако е възможно, и да ги продава, когато достигнат своя връх. По време на бичия пазар всички загуби трябва да са незначителни и временни. Инвеститорът може да бъде по-активен и уверен, инвестирайки с повече собствен капитал с по-голяма вероятност за възвръщаемост. Както мечият пазар, така и бичият пазар те имат голямо влияние върху вашите инвестиции. Така че е добра идея да отделите известно време, за да определите какво прави пазарът, когато вземете инвестиционно решение. Не забравяйте, че в дългосрочен план фондовия пазар винаги е показал положителна възвръщаемост. Хареса ли ви това видео за разликите между мечи и бичи пазари? Ако е така, моля, харесайте и се абонирайте за канала. Аз бях Златко Кешев, довиждане и до следващия път.